Здрасти. Много се надявам негативните инфлуенсъри, безработни, да са разбрали каква социална и икономическа добавена стойност сложи върху българския туристически пазар и продукт Giro d'Italia тая година. Вярвам, че това е най-малка стъпка да получи Бургас домакинството на Евровизия до година. Естествено, предстои страшно много работа. Естествено, би трябвало подобен формат да вмени още по-голяма отговорност в нас, хората, които се занимаваме и се препитаваме от туризъм, както и нашите колеги, подчинени, партньори и всички останали. Не си мислете, че парите ще валят от небето. Работете за утре. Има още много път да извървим, докато заприличаме на наистина световна дестинация. Въпреки държавата, казвам въпреки държавата, защото до този момент, лично мое мнение, всичко в България се случва въпреки държавата, системата или както искате го наричайте. Много се надявам малко да се вразумят въпросните лайномети и подготовката и провеждането на Евровизия до година да бъдат използвани максимално за доброто на българския туризъм. Благодаря.